Или някой друг. Дали ще ме познае? Аделина? Дядо Коледа! Какво правиш, Ади? Ще пееш ли песнички? Това е дядо Коледа. Подарък ти носи. Я виж какво ти носи дядо Коледа. Нищо, че не го осъзнаваш все още. Имаме до дядо Коледа. Я гледай какъв. Можеш да го дигнеш този подарък. Я вдигни подарък. Гледаш колко смешно изглеждам. Не лагай. Ари, кой е този, мамо? Свърши с карада. Кой е този, Ади? Дядо Коледа! Това е дядо Коледа! Това е дядо Коледа, мамо. Другата година няма да го помниш. Ади, това е дядо Коледа, мамо. Това е дядо Коледа! А? Носи ти подарък! Ти дядо Коледа ли, мамо? Кой е този? Това пако. Да. Айде да изпратим дядо Коледа, Ади, кажи му. кой е този, мамо? Аде, какво правиш? Тя вече 2 пъти ме нарече, тъй че... Айде, дядо Коледа, Айде да кажи му изпратим да дядо Коледа. спи. Чао, чао. Кажи му Да чао, чао. Ето и за Цвятка един подарък. Ау, Дядо какъв Коледа. хубав Айде подарък. кажи чао, чао. Айде. Чао, чао, Аде. Песнички другата година. Чао, чао. Айде, Лека дядо нощ, Коледа, дядо чао, чао. Коледа. Ей, какъв подарък даде дядо Коледа. Я да отидем да го отворим да видим.